Здравейте хора, днес ще играем Arrival с брат ми. Едно в едно. И който направи повече победи, печели. Дай такова. Добре. Аз избирам първия арена. Ти не гласуваш за нищо. Добре. Тук си на арена. Любимата си. Да, аз съм много добър с... Аз ти я показах с арена. Да. Хора, не сме много добри, затова имаме такива... Слаби оръжия. Да, не Но играем моите много. са много яки като цветове. Ако искате още такива видеа, натиснете subscribe бутона. Между другото, вече играем Омага. Хора, виждам го. Брат, и аз да виждам тебе. През дъската. О, кръка. Тук нищо не мога да направя, аз не те виждам. О, надупка го. Охо, чакай, какво направи? Брат, как ми биш кръв? Брат, де да знам. Що? О, айде, надупка. Айде, хора, от Ай, тук нека се са. фърлим. Не бе! Тук има едно нещо, с което можеш да ме убиеш. Ой, чакай. Хора, виждате ли патроните тук? Не, уби ме. Едно. Виж ми ножа, ей. Монко е. Опа. Хора, паднах. Омага, оцелях на магия. Се трябва да намеря начин да се... Чепако е. Ето някак се... Има как. Има как, обаче трябва да се покажа. И да умре. Оф, брат. Хора, пишете вие колко победи имате на Rivals. Аз имам. И изобщо играете ли тази игра? Мале. Аз имам 10, той има 32. Буквално повечето ми се победи са срещу него. 8 срещу мене, защото... В смисъл, като играя срещу тебе, знам, че... Просто срещу тебе ми е по-трудно. Защото ме разсея. Ой! Що такой? Айде лежи. Брат, какво ми става? Аз нищо не съм съкарял. Буквално днеска играем много Rivals. Днеска имам 2 или 3 победи срещу него. Да, всяко 2 мисля. Имаш около 5, ако не се лъжа. Само за днеска. Да, вчера имаше... Омага, хора, видяхте ли му Вчера къса? не играхме много Райвел с тебе. Се тръгна дупчо. Браво е. Чек, мене акшен ме бъгна, аз дори не ти видях патроните, дори не ме излечем от цели. Обаче хора, доброто при него е, че може да ме гледа къде съм. Защото аз съм на лаптопа, той е на... Ама доброто за теб Охо, видях. че ми знаеш стратегията. Брат, то ти се сменяш винаги. Бе, не. Оп, видяхте сега къде е мина. Да, много ясно, че ще ме видиш. Ти не си слаб. И пак те видях. Чек, аз съм по дъските, къде си ме видял, не знам. Брат, буквално те видях как скокна и ти се показа. И тук що пак скокнах. И умря ли? Не. Ти на колко кръв си? Абе, на 123. Брат, А ти? на 119. Чек, имаме 4 кръв. Аре, покажи се, страхливец. Брат, аз не съм показвал на ти нещо си сляп. Аре, Ай, ти се покажи, само седиш на едно място. брат, аз съм чакаш. се показал буквално.
Да, ти само седиш на едно място и чакаш да се... Такова. Само на тези места седиш. Никъде другаде. Как лост? Брат, просто нам по-малко кръв. Колко кръв си, бе? Бях някъде на 40 нещо. Аз бях на 39. Хора 3 на 3. Който сега спечели има матч поинт. Аз съм се съсал трябва. Ти, човек, Трябва да аз се то цели прибера. 5 пъти, ама... Аз съм на 84, ти на колко си? Съм на 32, защото то цели 62 пъти. Ма играта Не краш. беше ли 67? Не беше. Беше повече. Буквално в момента ти виждам патроните. Така ме виждаш патроните като... Actually... О, мага. стрелям. Ай, покажи се, бе, човек. Брат, аз съм се показал, че в момента мой ма Ама застрели. седиш на едно и също място и просто Брат, чакаш да изляза. той ти. Не е вярно. Па там ти ли си, бе? Не, това е строеж. Ай! Хора, то сме на дупка. Дай сега ще надупча още повече. Да. Какво? Хора, матч поинт. Как? Аз бях на 70 кръв и ти ма ваншотнал. И сега пак отиваш там и пак чакаш, естествено. Ти си страхливец. Страх те от един паяк. Брат, муква. Айде, добих ти дейминджа. Ора, 7 дит. Другия път аз ще избера арена, на която ти няма да познаваш. Ма след първия рун, че съм я научил. Ще научил, аз ще препарям на място, бе. Покажи се, човек. Брат, буквално тук ще зареждаш. Как зареждам да просто залегна. Зареждаш си патроните. О, не. Човек, на колко кръв съм? Аз не мога да видя на 21. Ти на колко си? Абе, аз съм на 39. Айде! Добре, повече няма ти покажам такива арени. Ремач. Ох, чакай да дам на ремача. Аре, избирай арена. Чакай да си избера една хубава арена. Не, да се познаш. Буквално избра не нормалната арена. Ей, Най-нормално. чакай, трябва да сложа граната тук. Да, ти сложи гадния рок, нали? Той буквално не прави нищо. Как? Подявалите? На 45 кръв съм, о мага. Как подявалите стреляш през стената на мой човек? Буквално не стрелям през. И сега пак седиш там и чакаш. Както винаги, защото те е страх. Брат, млъкни. Ама ти само седиш на едно място. Имам право. Не е забранено. Ама то така е много скучно, ти само седиш на едно място и заради това печелиш всеки рунд. Ми никой не е А забранено. заради това няма да победа срещу тебе. Ох, трябва да хвърля граната. Моята граната е прозрачна. Какво? Защо? Човек на телефона ми аз съм мести, а пък той не ме мести. Просто трагична игра. Какво да ви кажа? Та за мен колко кръв бива, тя нищо не ми наби.
Един с зелен. Какво? Абе, поне беше ли 2 на 1? Как 3 на 2? 2 на 3. При мен беше 3 на 2. Какво? Пак сме 124, като си набих 100 кръв. Нищо не ми наби. На мен ми изписа, че набих 129. Явно съм останал на толкова. Какво? 75 с границата. Как? Буквално в косата ти бия кръв. Да, това е невъзможно. Аз се залия сам, бе, брат. Точно. Това е целта. Сидам дид. Стюден, даш бе, какво ти стюден? Дид, бе, брат, дид, бе. Къде виждаш даш? Знаеш как се пише даш? Да, знам. А ти не знаеш, защото си знаеш. Ти къв си. Брат, как ме свали на 44? С пушка. Аз сега не те ли стрелям? Да, стреляш, ма. Ти ми наби 27 кръв. Само! Ти на колко кръв си? На 122. Лад, аз съм на 16. Кот, а ти къде? Сега на колко си? Брат на 78. С граната можеш да му оставиш от 3 кръв. Айде в гръб. Хора, 1 на 1. Колко игри ще играем още? Не знам. Айде още Чакай да видя. 2-3. Хора, съжалявам. Просто трябва да видя колко не ти е видеото. Аре, ремач. А да. Аз се намаях. Чакай да си избера арена. Не можеш вече конструктивна арена. Да. Та са. Брат! Изобщо не съм дал на тая арена. Ти дори не е даден на никой и просто играта ни избра някаква арена, в която изобщо нищо не се вижда. Алло! Ще ми викаш ало ли бе? Брат, тази арена е отвратително гадна. Особено пък като си на слънце. Не, откъде? В гърба! Аз изобщо не те видях. Да, защото в гърба. Тук гадното е, че може само на first person. Човек, откъде? Зад гърба ти! Човек, аз не те виждам, защото си с най-тъмните дрехи в света. Ти колко с много светли ли си? Ама ти си чисто черен. И се не видим. Сега пък от... Къде си? Аз пък не виждам нищо. Мислиш, че аз виждам? Това е някакъв лабиринт. Това е просто някакъв лабиринт без изход. Нищо повече. Това слънце е отвратително. Ай!
Баш, ще не намери да презаредиш, бе! Защо не превключи на пистола? Брат, как да превключа на пистола за 2,00 секунди? И при мен е по-лесно, защото мога с числа. Те Арена повече никога няма да я избирам, защото е отвратително гадна. Няма да чиста победа. Не те гръмна в Та ташките. надупках в главата. Аз те гръмна в ташките. Матч пойнт. Колко е? 4 на 1. Читай Перфект. на едно, да. Ало, мото. Фронтлон. Матч овър. Искам да щупя нещо. Айде, още 2 игри. Ремач. Айде да се махам от тази арена. Чекай, Аре, давай защо? ремач. Не може. В коларе. Дай да левкаме пак ще игра. Мой само 3 игри на ремач. Аре, идвай. Чечек бъгва. Не, чакай, ще играя срещу някакъв лайно. Брат, някакъв лайно, ама е 10 пъти Айде, по-добър вчера, нали се сещаш? Аре, Ай, ти ли си? Да, айде. давай, моля да избирам на ремач. Ти ли? Да. Аре, спри. Не. Нищо не избраха. Ми брат, гледай си времето горе. Да, Брат, то ще отвратителна арена, бе, брат. Тя избира на агентите. О, тук поне съм виждал нещо. Да, поне. Как бе? Аз където се набутах, нищо не излъж не съм виждал. Пистолета. Само ти кажа, буквално. Аз съм на 2 метра от там, където стреляш ти и ме убиваш. Това как става? Брат, просто си много близо и ти бия повече деймидж. Ма как си по-близо, бе, човек? Ти стреляш на 2 метра от мене. Аре, бе, не те ли очистих най-накрая, бе? Не. Ах, майка ти. Брат, може да не псувай поне когато снима видео. Добре. О, тук е забранено. Чек, защото лудя. Хора, пишете в коментарите според вас кой е по-добър. Аз съм по-добър. Просто защото По-малкия или по-големия? ти седиш на едно място. В момента на последните 2 арени изобщо не стоя на едно място. Да. Дали? Само миналата не седиш на едно място. Еми пак. Ако му е равно. Този път ще съм само с... Не, чакай. Айде. И аз отидах в забранената зона. Чек, то никъде не пише, че е забранена зона. Брат, поне имаше ограда. Хора, имате го на предвид. Тоя сняг е там, там е забранена зона. Ми излезе някакъв надпис, но той една секунда след като ми излезе него надписа, аз умрях. Нямаше какво да направя. Аре, стига е. Той има матчпоинт. Да, има матчпоинт. Дали ще стане 2 на 2? Как 2 на 2 смисъл? Резултата общи. Аха. Еми на 90% мисля, че ще стане. Аз за първи път виждам тази арена. Не за първи път играя на нея, за първи път... Хора, на 18 кръв го убих. Да. Просто... Матчпоинт, втори матчпоинт за него. Сега ако го бия, имаме съден дит.
убиеш. Ти дали, бе? Човек, как му убиш? На! Виж то. Колко съм кръв! На 8 кръв. Оре, тук Аз не от знам тебе- дали виждате. Един път чек, единия път не ми го зачита, че те оцелих. Не, ще махам се от тук. Брат, то нямам избор на къде да отида. Сега ако ме биеш, свършваме. Не. Значи, това е последен решаващ рунд. Хора, последна игра. Това видео може би ще бъде някъде към 25-30 минути. Давай рематч. О, аз избирам арена. Да. Хора, пишете в коментарите на вас коя ви е най-любимата арена. Не можеш да контролираш на арена. Плейграунда. Каква е тази арена? Playground. Хора, не мисля, че ще съм пушка на тая арена. Както и да е, ние вече играхме на любимите си арени. Да, буквално си е омага. Допря се до стената и те изкъртих. Как така, бе? Брат, ти като се допреш до стената и буквално някак да мърди. Ама аз му дадах да мърди настрани и напред. 1-0 за мен. Как скочи толкова високо, бе, брат? Айде, рипси. Буквално ме има спална на едно и също място. Ето, така малка арена, ти какво искаш? Как е? О, видях. Къде сме видяли вече? Буквално те видях. Буквално сме много близо един до друг. Ами така напуска, ли? Ти колко кръв си? На малко. Много малко или мега малко? Или малко? На 64. Буквално. Не! Буквално ти докато скачаш, аз бях под тебе. Къде си, къде си? Как е? Къде си? Ой. Оу! Във въздуха. По-скоро ти си във въздуха. Не, тук няма шанс. Ти на колко кръв си? Не знам. Не на много. Аз съм на по-малко от тебе. Аз съм на 125. Как да не е много, бе? Ами аз не мисля, че съм на много. Yes! Омага! На 9. брат, много гадна, изобщо не виждам нищо. Да, защото не си чистил компютър. Брат, той сам прашлясва. Не съм аз виновен, буквално те видях. Да, ама що не го чистиш? Брат, защото намърси. Да, ти си намързал. Я не обиждай, брат си. Добре, няма да го обиждам. Зад кадър. Езе! Беше ясно. О, гледайте хора, къде е отдуча. Между другото, като стреляш в ташака, няма точки, защото... Брат, на мен правиш забележка да не говоря глупост. Да, Матчпоинт. тази игра е много бавна, в смисъл. Аз на моят телефон минавам зад стената, а на твой компютър не минавам зад стената и заради това ме опиваш. Просто тя игра е крашната. 8-7. 8-7. То представяш ли Хора, да биш? обърках бутоните, буквално исках да натисна 2 за
си включа пистолета. А какво натисна? W и паднах от стената. Не. Давай, падни сега. На колко кръв си? На 35. Аз съм на 26. Уби ме. Буквално в момента си на 13 кръв, май. Да, 15 си. Не! О, сега сме... О, съдън дид. О, мислех, че сме последен рунд. Да, то е последен рунд. Ама мислех, че предния е последен. Сега, който спечели той... Който спечели този рунд, печели предизвикателството. Колко си? Баш се не намери да зареди ночи. На колко си? 45. О, май сме много сме близо. Ти си на 40. Аре, излезе. Ти си ли дед? Не. Айде. Не, хора. Спечелих. Хора, натиснете subscribe бутона, ако искате да има още такива видеа и пишете в коментарите кой е по-добър и кой е играл по-добре. Според вас. Еми, това беше от нас и чао.